Здравейте, Везни, и добре дошли отново на мой YouTube канал. Темата на днешното видео ще бъде какво да очаквате през лятото в личен, любовен, работен аспект, кои ще са основните съвети и напътствия на картите към вас. Престои да разберете, ако останете до края на видеото. Това видео и тази прогноза ще бъдат както за хора с слънце във Везни, така и тези от вас, които имат луна, асцендент във Везни или пък много-много планети във Везни. Венера, Марс и така нататък. Нека да видим коя ще е основната тема на лятото за представителите на Зодия Везни. Какво ще ангажира вашето внимание през летния период юни, юли и август? Рицарят на мечовете. Ще търсите истината, Везни през, през лятото. Изключително така по-наострени ще бъдете в комуникацията, търсещи истината. Дори бих казала, че ще бъдете малко по-хапливи, отколкото е необходимо. А, определено справедливостта, истината ще бъдат много важни за вас. А, така, възможно е също така да влезете в някаква конфликтна ситуация, в която да си оспорвате правата, да обвинявате от противоположната срещ, страна или пък вас да ви обвинят в някаква несправедливост. Също така, Рицарят на, на мечовете, извинете, носи, носи новини, носи. Някакви известия. Така че е възможно повече да пътувате, но може и повече да се впрягате през лятото, да влизате в най-различни конфронтиращи ситуации. Примерно, ако някой ви изнерви, да не му мълчите, да бъдете по-остри, по-директни. Дипломатичността. Тук не виждам никаква дипломатичност, въпреки че вие се славите именно с а, такава черта. Но не, аз мятам тук, че дори а, понякога, може би някой от вас под влиянието на алкохол или пък срещу положната страна ще си каже истината. Определено, както ви казах, истината, честността, откровеността ще бъдат много важни за вас през лятото. Да видим в личен план какво ви предстои. някой от вас предстои а, майчинство, бременност, раждане на детенце. Тук се вижда от празнуване най-накрая на дълго чака бременност. Това е едно на ръка. При, при други от вас а, детето ще ви бъде много важно. А, някак си а, бих казала, че то ще ви е на фокус. Също така, миналото може да напомни за себе си през лятото. Шестица чаши имаме тук. Ам, някаква любов, а, но не само между мъж и жена, но и между две сестри, между брат и сестра, между близки хора. Миналото ще напомни за себе си, смятам аз. Ам, може да сте малко по-носталгично настроени също така. Все е така да се връщате някъде в детството, където сте се чувствали щастливи, свободни. В детството, абсолютно. Лятото ще ви донесе именно такова изживяване. Възможно е също така да се върнете в, в родното си място, там където сте израснали, в бащината къща, родът, наследството, коренът да е много важен за вас и вие да се върнете. Към него. Да изследвате а, рода си, да изследвате роднините си, да започнете да питате, примерно а, близките си, абе, примерно, да се сетите за някой дядо, пра дядо, пра баба и така нататък. Много да се ровите в, в миналото. Миналото много ще напомня за себе си а, през лятото. А, магиосникът, това е едно мъничко магиосниче, което те първо така изучава елементите, четирите елемента. той е водено, то е напътствано от ангелчетата. Но магиосника е все още незрял. Така че, да, възможно е в личен план да имате желание нещо да направите, нещо да стартирате, да започнете нещо. Но все още ми е така много незряла тази енергия магиосникът показва комуникация, много говорене, а, търговия също така. Но някакво мъничко детенце тук е много важно за вас. Или момиченце и момченце, две дечица тук са много важни също. А, и някакси за мен това е една майка, която се радва на детенцето си а прекарал повече време с нея, вижте как я целува по буската. Тук има една много сладка, много хубава енергия, една такава нежност, нежност абсолютно. И смятам, че в личен план ще, ще изживеете такава нежност към, към децата си или към детето или към близък човек. В същото време девятка чаши е от празнуване, избъдване на някакво събитие, на някакво ваше желание, което отдавна го искате. Това е събиране с семейството, може би най-накрая ще успеете да се съберете всички, цялата фамилия. Или пък втора бременност за някой, за някой пък първа бременност. Първо ще имате много-много хубави поводи за празнуване при някой от везните. Да видим в любовен аспект какво да очаквате. Тук пак има две дечица. Най-вероятно хващам енергията на някого. В любовен аспект две десетки поставя се край на някакъв много труден, тежък период в живота ви, в който може би изнасяте голяма отговорност на гърба си. Да, възможно е също така сте се нагърбили изцяло с отговорността за отглеждането на вашите деца, защото тук имаме две момченца, които са се качили на гърба на баща си. И той, нали, се опитва да ги носи. Те се забавляват, но не могат да усетят, че се измочва човекът. Или баща им, е, ако е техен баща тук. Износвате, много ви тежи някаква ситуация, може би в брака ви, може би в връзката ви. Има нещо, което ви тежи. Колелото се намесва, ще даде някакъв обрат в живота ви. Ще има. Както хубави, така е малко по-предизвикателни моменти в, в личен план. Възможно е някаква среща, случайна среща с този рицар на, на жезлите, който е така доста атрактивен а, мъж. А, който тук е представен като човек, който цепи дърва, което е така много интересно, с много атрактивна визия и физика, здравеняк. А, така че за някой от вас е възможно среща с такъв човек. Но рицарят на жезлите е и мъж, който много държи на физиката си, на привлекателността си на това да е ам, много страстен. Това е страстен мъж и който е. Вижте, доста добре физически добре сложен. Възможно е покрай работата да срещнете такъв човек също, М но може би ще се нагърбите с много отговорности тук има самотни мъже, бащи всъщност. Които отглеждат сами децата си. Но при жените има поява на такъв човек. Може би покрай работа или случайна среща. При други просто имате много отговорности вкъщи. Занимавате се с най-различни неща, тежък физически труд. Виждам, че работите много. Но в, в любовта ще бъде така. Сега ще изтегля една допълнителна карта в любовен аспект за везните чаши. Ще имате нужда от помощ. Ще имате нужда от емоционална подкрепа. Чувствате се блокирани. Чувствате, че все едно сте в капан. И някак си тук а, желанието някой да ви помогне, някой да ви подкрепи, ще бъде много-много важно през а, лятото. Защото ще имате нужда от подкрепа и от помощ. Добре, да видим в работен аспект какво да очаквате през лятото везни. съдружия, много добри договори, много добри партньорства, много добри абсолютни договори, които са дългосрочни. Обучение също така, повишаване на квалификацията, много работа и много труд, много труд който, в който може би от доста месеци работите, за да можете да си постигнете и за да можете да си позволите по-ухолен начин на живот, или да си позволите някакви по-скъпи придобивки. Ще берете плодовете от своето усилие. Тук виждаме една богата жена, която бере ябълката. Това е единствената ябълка, благодарение на това, че се е трудила страшно много. Това са отношения, това са договорни отношения, съдружия също така. Много, много успешни договори обучения, квалификации, възможно е да учите много, да се усъвършенствате много. Седмица Пентакли е тук, жената наистина може да си позволи много неща и е заобиколена от богатства, има корона до нея, това е високопоставена личност, жена на много висока позиция, жена, която е с много висок статус в обществото и вие ще се чувствате по този начин. Това е много богата жена с красиви, скъпи дрехи, която е заобиколена от 7 пентакълчета. Виждате ли, тези тук. Заобиколена е. А, това е много хубава земна, земна, практична карта, която е свързана с а... с обирането на плодовете от труда си. Тук пажат на пентаклите. Смятам, че ще ви се наложи да крадете за наяд също така. Все още някои от вас са твърде незрели. Може би те първо започвате работа, ако сте млади. Може да се възхищавате на някаква богата жена или пък колежката ви да е доста успяла и вие те първа нали, да се развивате. Това също го има, но много обучения, те първа ще имате доста обучения, докато станете тази, тази жена. Вие все още сте това мъничко момченце, на което му се налага да краде занаят, на което му се налага да учи, да се дообучава, да гледа. А, защото е твърде неопитно, то те първо ще навлиза вече в, в в работата в работните ангажименти, но определено някакви обучения ви предстоят ще изтегля една карта в работен аспект допълнителна дяволът, това са много много сериозни договорни ангажименти, от които нямате измъкване това, да са, това е картата и на работохолика на многото работа на изтезанието дори а, това са съдружията също така, много добри материални приходи. Вие ще, някакси това ще ви е фокус, да изкарвате повече и повече и повече пари, ще работите страшно много, за да можете да си позволите повече пари. Влезете ли в плена на дявола, там, там много се работи и за да може човек да си позволи добри доходи. Добре, да видим луния оракул за вас, Везни. Какво ще излезе тук? през лятото. Имате новолуние в Дева, значи и при вас, както и при Девата, излезе точно тази карта, което означава, че през септември месец при вас идва много сериозен и много плодоносен, плодотворен период. Време е да дадеш, отколкото да вземеш. Но Девата е свързана с резултатите, с работата, с конкретиката, с системите също така, с обученията защото е в знак. С квалификациите. Девата много работи, така че вие през септември месец ще имате много работа и много голямо развитие. Също така. Видим още какво ще излезе за вас, Деви, през лятото. Огнена магия, което означава креативност, действеност, амбициозност. Огънят е свързан с а, творчество, също така, с начинанията, с това да действате, да сте активни, да сте импулсивни, страстни, така че също така ще имате и много интересни огнени ситуации. Възможно някои от вас дори да отидат на някакъв къмпинг, на някакъв... Да, точно сред природата може дори да си позволите нещо. И последно ще ви изтегля едно... Ангелско напътствие. Какво ще бъде то през лятото за везните? Свеж въздух ви излиза. Тук и още едно момченце имаме. Маничко момченце. Тялото ти се нуждае от свеж въздух и повече кислород, които можеш да получиш от тревите, дърветата и цветята. Днес излез навън, потопи се възможно най-дълбоко в прегръдката на майката природа. Тръпни завесите и отвори прозорците, за да освежиш и дома си. Излизайте по-често през лятото, проведете си пикник с децата или с приятели, бъдете сред природата, някъде на свеж планински въздух, някъде където сте на много красиво и свежо място. И тази карта също показва именно това. Това виждам за вас през лятото. Пожелавам ви много усмивки и лятото да бъде много-много интересно за вас.